Здравейте! Здравейте! Добър ден! А, навънка! Свободно ли? Здравейте! Как си? Как си? Браво ми! Почина ли? Малко! Доколкото е възможно! Дай едно пепелни чувала ти се. Ох, аз съм поръчал на колегата. Добре, ще пиеш? Ти си въздържа, аз едно фрешче обаче с една малка напитчица вътре, защото мина 12, вече 12:05. Да, правилно. Мерси. Кой после за тормозили тия китайци, иска да дават пари? Да, нали? Липа, точно, да. Чух, че 1,5 милиарда ще минат през тебе. Уж. Така, днес по медиите четах да само това. Да, подписахме за 1,5 милиарда кредитна линия. Което мисля, че до сега не се е случило в България. Не се е случило въобще. Никой от банка не е извършил такъв резултат. Мисля, че... Така че мисля, че свършихме добра работа. Те вместо да ти изпиша да вежди с този кафен, обратното стана. В смисъл, аз мисля, че много по-стратегическа позиция. Не, аз мисля, че по-добре, да. И как да стига? Нека си чупат за позиция. Ще... Нека си чупат дървите, брат. Значи, тая не ти беше много близка. Не ми стига време да изхвърля да. Грустна тука. Ама... Сега... Пишеше долно си срещу мен в Европа. Вески предумите преди. Не си спомнеш? Mm-hmm. Тя беше секретарка на Емо Хърсев. Да. И беше на 23 години, когато е имал парламент. Да. Голям Букук. Хана после някакъв албанец. Да. Може. Голям Букук. Те си е една зикарина, ще искам. Така ли ще стане? Да. Заради Олимпик? Не, глобално, че не се справя. Ще ми срещат и нас. Така че ще е един по един. И тя не ли на Влади пръв? Еми на Влади, но той Влади е много добър живе, че положението. Аз не знам, ама си мисля, че и следващата година ще... Ще стане моят приятел Бойко Атанасов. Ще е там върват нещата. Но в момента там не е как по-време, имаше как по се свърши. Само не знам вече дали има. Е, имаше, ама то нали знаеш, че... В момента вече е случай. То всичко приятели са личностите. Колега, бе, те като не мога да управляват. Супер позиция. Да, рето супер позиция. Те си мислеха, че ми изпочнат, че аз се направих топ институция вече. В момента това е едно от най-стратегическите звена. Мисля, че за една година се вижда разлика в ВВР. Аз той не го гледам, аз нямам идея. Не, да. Не съм се занимавал пряко, обаче след като Шиши и Сълбайко са окей, вече общо лъж. Шиши и Сбойко са окей, нещо много предвид. Еми да, издомата са окей. Нямам, че нещата са си... Една година ти се правиш. Издават съм прекрасно отношение. Една година ти се правиш. Това са всичко политически. Аз мисля, че те няма да отидат предсрочно. А да не се не е нищо, може би втората половина следващия един може и да се стигне. Дим се дава власт на колкото виждам. Е, това съм сигурен и аз съм. Виждам, че с Доган си има сделка. Не си ги кръпят. Времето Илян Виденов нямаше да изпуска и беше го заявил 6 месеца преди това и после тренахме нещата. И тогава няма да забравяме ми с Мажо, че говорихме, викам Мажо, ще видиш. Бос, глупости, няма никой. Викам, ще видиш, че нещата отидат. И това после каза верно. Като обощиха, защото той не ходеше лично Мажо Прижан, а със сигурен Спасов ходеше. Фактически той правеше с удобно. Само нашата банка тогава не я поставиха под особено. Това беше Емилия Миланова, беше още. И тогава на го турихме изпълнителен директор. Нали? Тогава да си спомнеш. Да, спомнеш си, да. Защото Пимба си беше много добре. В смисъл, те човеки Пимба бяха в началото. Пимба имаше най-широко планово мреж. Говоря 94-та и 6-та. Да, да.
И това вика няма да има предвиктим, ще видиш нещата върят на изуи гащи, защото тия са олигофрени. Румен Гечев вице-премьер, да, Жан премьер, викам ти тия дивоти с държавните заводи, дето ги правят, това няма да устиска. И с зърното, като опущите да, тогава нещата. Да, там вече и се... отиде всичко на... И като удариха и банките, вече това им... Да, и... Вече мач. И Елит банк удариха, дето има Вергин си мислеше, че ще го издали по-голема, Пимба не го пикнаха, значи. Да. И, нали, тогава директно си уредихме с това, нали, с политическа протекция. Обаче никой не очакваше, а най-малко Иван Костов очакваше да стане премиер. Нали, той въобще два месеца преди това не можеше е, да си помисли, не... помниш ли? Да, не е предполагал, че може да стане премиер. И ходиха по Витешка с едно кожено такова дълго манто да скачат, нали, помниш ли такова? Не, не. Та мисълта, нищо се не знае. Въпросът е, ти в момента да тази абсолютно ключова статистическа позиция. Ако стискаш 12 месеца, 14 месеца, Боже, да е много по-дълго, ти казвам, нали, защото това се дава един път, нали, такава позиция. Не, да. Кафена беше по-дълго. Кафена беше по-дълго с проблеми, само войни, някакви караници. Тя репресивна дейност. В репресивната дейност няма нищо градивно. Точно какво значи, да бъде. В момента, в който имаме, няма начин ако сряда имаме нотариален акт, ние ще имаме с 10-дневен срок, в рамките на 5 дни парите ще им бъдат по сметка. Това е моят ангажимент. Казвам, но твой ангажимент е до 10 дни да си ги платиш към късната. Аз на тебе трябва да си помисля. 200. Значи, и още един път ти казвам, защото... Аз на тях им плащам 400. И приключваш. Да, до това го пиша на факт 400 и... Другите 200 си ги давам. Не, не ги даваш вестите на мен. Значи на дават се 23 имаме за вписване, което трябва някой да ги донесе в... Тоест трябва да бъдем бъдва кеш. Значи, желателно е всичко да изчистим като оправен акт. Това ти кажа. Но мисълта ми риска ти е зиро, защото акта си пише точно. Плащат се парите, Да, се купувач, продавач, може да се бъдете в няма начин някой да каже не са платени, защото ще се опише във факта конкретно. Бордеро, а банко, ти казвам, няма начин да се запребавка. Няма проблем, да. Нали, плюс това той не може на наша територия, в Гърция, с някъде да прави някакви суди. Мисля, това го забори, защото в момента е обезкръвен. Аз знам какво е да се обезкръвен, защото съм бил язва пък. И приятели, той като се напише, че в 10-дневен срок,
че прави нотариален акт и прехвърля се. Не, той се прави акт. Той се прехвърля ефективно, обаче влиза в сила окончателно. И като доплатим сме окей. Той трябва ли да идва пак? Не. Автоматично. Ти си взимаш собствеността в сряда. В смисъл няма нужда да го водим втори път при нотариус. В сряда взимаш собствеността. Okay, само нотарът, той прави вписването, обаче там има и окончателно потвърждение, едно заплащане. Защото там разлика от България. Ако не си кой ще го потвърди това? Както се опише факт. В смисъл може да потвърдявам с нотариална декларация, с бордерол, с седи какво си. Но там има в Гърция един много хубав закон, който казва, че ако поради някаква причина оня не ще да вземе парите, има нарочна сметка държавата открила, която ако се преведат парите по нея, всичко приключва. За разлика от България, ето аз на Божилов така му прехвърлях едни два апартамента и трябваше да плати в 10-дневен срок и той не ги плати. И съответно опразни после дружеството. И аз и до съда дружеството, ти не можеш да си вземеш парите, нито имотите. В Гърция ти си получаваш имота обратно. Да. Тук е разлика, в България има законодателството, да, това е много зле. Защото тук ти го вписва такта и после гони си пари. И като го усъдиш по-пъл. Мисълта ми е, приятели, ще трябва ли ние като му платим, вече имаме банков документ от официали, че сме платили? Нищо повече не трябва да кажеш, освен да се предоставя. Не. И да прави някакви декларации. Не трябва. Тоест автоматично трябва да действа. Само се описва факта, значи трябва да е задължително описано, че плащането се извършва и извън територията на Гърция. Това маки ще се разбере с тая обида. А, добре, те ще се разбере. Това не го ти мисли, но за тази работа група, тя взима за това 15 000 евро, 10 от мене и 5 от рускиня. И съответно, защото тя каза, трябва по банков път и аз тогава казвам, ако извън Гърция, защото са двама чужденци, т.е. кипърско дружество и българин, вика тогава няма проблем. Или с нагъл случай, тогава няма проблем. Т.е. за факта се описва 10-дневен срок парите трябва да бъдат преведени. И тук вече, имам това е едната опция, която се ми казва да провери. Той има кипърска сметка, която е на дружество, обаче по негово нареждане, което писмевите се дава, значи това е окей. Той ще го опише в нотариал някаква нещо. Значи искам едни 2%, обаче тия 2% аз трябва и без друго да ги дам, ако трябваше в кежа в Петърво да се дава. И аз преценим. В смисъл, това ще дойде към мене, нали? Това не е... Но въпросът е, че тук юридически нещата са 100% изрядни. Нямаш никакъв риск. Факта, че плащаме по сметка номер на една фирма, което представлява плащане към собственика. Да, по негово нареже. Значи допълнително, ако трябва, те подписват сега в сряда при нотариуса това потвърждение, нали, което пишеме, това се удостоверява с или с удостоверено от банката, че са постъпили, или с потвърждение декларация. Но пак казвам ти, акта вече ние го писваме в сряда, но трябва да се предостави и това потвърждение за окончателното вписване, което е. Потвърждение от кого? Значи, това ще го кажат адвокатите, дали само от банката да или... Това най-добре да има автоматизъм от банката, да не, да не сме принцип... зависими и да го ханим да го гоним по знака къде е нещата. Да го гледаш факти, това ще го опиша. Дай да се опиша. Никакъв риск не може. В смисъл да създадем автоматичен механизъм, че ние сме си платили. Аз за това отивам. Да се занимава повече с тях. Отивам и аз за това там, за да ги колега, ще... дай ми моля те... нещо по-да пия си пари момента. На мен ми дай също. Той колегата добре, знае какво. Дай ми още едно Сан Пелегрино и един фреш морков ябълка. Сега, само да довърши. Значи, практически. Ако прецениш по-нататъчна продажба, ти ми кажа, че не щеш, но ти казвам. Само ти казвам. Значи аз мога къщата да я реализирам в рамките на 60 дена за 750 000 евро. Които ако ми беше ни 10%, аз съм окей. Не знаеш, че имам опционално два такива варианта. Опционално имам и парите за сряда, ако нещо стане някакво издънка. Значи, ако решиш пак да препродаваш, даже аз ти гарантирам, че може и по-нагоре да се читка, даже може да, за да ти го докажа, да я пуснем за продажба, за което не се плащат пари, и клиентите като дойдат, потвърждават и им казваме не продаден. В смисъл, ако има някаква сянка на недоверие, не го казвам това. Не, за цената говоря, защото всеки няма ден... Няма недоверие никога. За цената говоря, за която може да се реализира. Мисля, че нагоре. Имаме пълно доверие с теб, така че... Аз се го ти казвам.
ако решиш препродажа, първо, второ, ако решиш рефинансиране върху база на двете къщи, защото на едно дружество, може да се направи в Гърция, нищо, че в Кипърско, може да се направи рефинансиране, като се оформи преди това, че средствата са постъпили като време на финансова помощ и дружеството търси рефинансиране, че си купикираме на два. Значи там мисля, че около 1 милион евро може спокойно да се получат на 2,7, на 2,75. Да го знаеш само това нещо, но да, аз от Алфа така съм работил преди. Да, да. Нали, това нещо го има. Там от този клон, за който, който ме да, бъде. Да. Нали, аз взех 500 ми трябваха, обаче аз исках да пиша като депутат, нали, че съм ги купил с кредит. И затова, нали, съм направил по 250 официални и нещо такова. За двете, а трета тогава вече я продадох на Руснака за 820, тя не минава през мен, ми директно от предварителни отида на продажба. И това е, значи сега, това, което да се разберем, пак ти казвам цифрите какви са. Значи, 150 съм дал. От тях 50 са по договора, по договора нашата са, 50 са в договора. Има за доплащане 400, не са 400, а са 404 или нещо подобно, не мога точно по памет да ти кажа. Да, добре. Колко да са, те ще са да, по банка. Да, да. Значи, фактически ние се уточняваме на кръгло 600, като това включва и прехвърлянето. Тоест, в това, защото обикновено приобретател плаща прехвърлянето. Аз кипа ли трябва да осигуря там за нотариус? Значи, ти трябва да осигуриш... Колко решени трябва за такси? Значи, за да дойде човек. Или трябва да осигуриш 200, в смисъл да чистим всичко на куп, или за тия 150, трябва да се разберем, но аз и концентрирам това разказ, че искам от тебе. Смисъл, аз от тази фирма, за мен е нищо. Мисля, независимо от къщата, ще си пишем. Дял си обидо, защото ти си знаеш. Примерно, и дори ти връщам това, ти ми даваш много пример. Което си също чисто, няма никакви такова, че... Значи, защото после извинявам много, ама да се чудим кой къде. Па нали говорим си двамата като хора коректни, нали? Но все пак и ти си имаш някакъв. Да, да. Не, бе, аз няма да те бавя въобще. Нали, значи, аз, ти защото ме наебах. Ти като се върнеш от Гърция, значи правим нотариране и прехвърляне, нали така? Плащам. Да, ама ние като прехвърлим, аз съм фактически чао, защото ти си ставаш собственик. Порядък, ми споредаме логичното е, като се направи договора, трябва да си взема парите. Добре, да, ма как да, как да стане в, в Гърция това нещо? Това ще ги вземе с него, това е проблем. Без те връща нас в Гърция. Не стане някаква грешка? И това е грешка. Това ще ми пусна някой да заедно да мина. Не, ми правителен. Спрът нещо на граница и стане някакво. И това е много добре. Си ги вземеш в София, според мен. Само да пренесеш. После ще ги пренесеш обратно. Не, не ми трябва там. Не, не, ще трябва после ги донесеш в България. Това е ясно. Втори път ще риска. Добре, мисля, там и, нали, говорим... Аз ми беше и гледаш, че ги дам в София. Да, не ме разбери грешно, обаче аз в момента не съм в позиция да рискувам. Просто казвам съвсем конкретно, че ако бяха други времена, ти виж колко минава съм рискувал. Да, ти не ми каза, че искам до края на месеца да се изчистя. Кажи и така, обаче... Аз ще ги изчистя, в рамките на няколко дни след това. Добре. Даже няма да те бавя. Окей, но тук... Сега мисля, че моята джентълменска дума... Тук тогава разчитам на дума, не да се окам, а това не беше така нормално. Ти нали знаеш, че аз като поема нещо го върша, не съм лъжец, няма за да правя. Аз го знам, но ти не се казвам, как му беше името, не, педерас. Не съм... Казвам ти само, че аз не мога да си... Божилов? Приятели сме. Така че да знаеш, че... Грешки не мога. Ще разчитам, нали, това, като се прехвърли в сряда. Виж, аз гледам на човешките отношения дългосрочно. Стоян и аз гледам обаче, казвам, че аз за това се деформирах, защото така ми се случи, че... Никога не съм излагал в почти 50 годишни ми живот и не смятам те първа да ставам лъжец или измамник. Вече сме стари за тия неща. Тогава, на 50-50, които ще се ведат фактически около 35 или 36. Къде? Нотариус се вижда на адвокатски. Да. Толкова ли си такси? Значи, аз съм ти го написал 10 000 евро е адвокат.
да, това е към тази жена. Да, да. Тя и моите и на рускиня. Това обаче да. Няма интерес да си вземе пари. Да. Дали, защото руснаците са оголени в момента и тя много добре знае, че аз ако ни гарантирам и руските пари, да. Няма да вземе нищо. Мерси. Значи, това означава, че аз ще взема моята разлика, която ще е под това, което очаквам. Тя ще е около 14. Значи имаме 20... Да кажи го 25. Те са 23-500, но сигурно ще възникне нещо допълнително, което не съм... Какво са 23-500? За прехвърляне. Държавните такси, държавните тариуси, да. Okay. Значи там е... Той ще го види това маки. Значи там е... Колко е... 15-18 има държавно за написване, за не знам какво общо. Трябва ми писа, че е 23 и нещо. 23-500 съм го окръжил. И ми кажи 25. Пак казвам, да има резерв. Добре, да. И фактически хонорара. 25 плюс ти е 15. 35. И... Не, аз пак така 50 да вземе. Да, 35, да. 50 да вземе, 35. И 15-те фактически ще бъде моята разлика, която правя от цялото това упражнение. Да, 50 е добра, като мисля, много се надявам нещо да свърши на последствие, за да имам здраве, защото аз не съм човек, който няма някаква грамотност. Ама, приятели, за какво те отрязвам, като ти си готин, интелигентен, класен аз човек? Аз мога да ти бъда полезен, разбираш, аз нито съм малчен, нито аз искам съм... да работя с читави и готини хора като теб. Не, тук с кой да работиш? Просто аз така в един момент се оплачих, че няма да ти взема остатък, защото ми е писнал от всеки да такова, всеки да ти. Аз не стигам деца да гледам, просто в тази ситуация, когато попаднах и стигна, не мога да си позволя това. Не ми се сърди, за това, защото не дай ти се случи подобна ситуация. Не се сърдя, защото го разбирам това. Въпросът е да си спокоен, че с мен проблеми няма. И както в конкретната сделка, така и по другите неща, които има да изчистим. Там има едни 85 да изчистим. Там не може да има проблем, защото ми, да. А, ясно. Въпросът е, че просто си се плаша вече като мително, защото дет се вика ли се. Не, аз се разбирам, след всичките, не за това, след всичките неща, да, които са. Аз за толкова хора се доверих и всеки приятел, отново е в един момент. Коровалука в България е много. Страшна работа. Просто пълна е с бакуци. А ти гарантирам, че може да направиш много добра разлика там. Едно, второ пак ти казвам, съм подсигурил резервен вариант. Значи ако нещо поради товато и да било причина се случи, аз реагирам по същия начин 10-дневен срок и съм подсигурил резервни 50, нали, за прехвърнето. Обаче аз трябва да платя за този ресурс, защото го нямам цели. Аз ти казах колко имам преди няколко месец. Но обаче не бъдих седателя. Значи може да ще дойде в сряда. Аз ще бъда на посили. Да, може какво ще дойде в сряда с парите. По-добре е да дойде във вторник вечерта, примерно, или да знам. Или да видим, че след като ще да... Той утре е вторник. Може и утре да дойде. Значи аз пътувам... Моят Тони, Андон е на първия ръка в момента да почи. Така, ще му нарушиш на така че аз ще го накарам на сряда да е на линия за сделката. Нали, за да менеджира процеса, да не се занимава шофьора. Той са пак си юрист, финансист, нали? Добре, по-добре. Малко ще се наруши очек. Какво означава това? За тия 150 дни само ще говорим на дума ли? Ами ще подпиша документ от фирмата, че ти се дължат в рамките на едно срок от една седмица. От 3 дни и колкото изкачат. Аз ми идеята ти като дойдеш, аз директно ще ги дам. Разбора? Мисля ли, че задам тия въпроси, ама и ти си когато става това за твоите пари, ти си също. Последният път може да казваме на Керан 3-4 евро, викам, да всеки не се познава. Не, не, това ми е категорично. Това не е било мое изискване. Аз да знам. Аз за това изискване, за това нещо, което бяха вписали, разбрах по-сфактно. Това е престараване на гръцкия и нотариус като въобще каза... Не, такива неща не съм поставил аз като изискване. Нотариус като каза господин Ломбос, аз не ви съветвам това да го подпиша. И нали си спомнеш аз обаче аз казах, аз се познавам с купувача. Аз нали спомнеш какво ти казах, че никога аз няма да тръгна да ти правя някакви курвенски номера или да претендирам. Ама живота си много майка това, значи... Аз съм постоянен в поведението си, приятел. И аз съм постоянен, но тази работа не съм видял. Независимо от трудностите, които съм имал и аз, подобни на твоите преди години, аз съм ти разказвал. Не искам да си променям характера и принципите, защото то нямаш много неща, на които да държиш, освен характери и принципите.
Тук в България това нещо вече няма много стойност, със съжаление. Да, бе, аз искам да спя спокойно, че не съм излъгал никой, не съм измамил някой. Не искам да се занимавам с подобни глупости. Запомня това. Той има хора за всичко. Има такива, които имат психика за това. Аз нямам психика за това. Но какво имаш психика за това? Колко ще се опазиш? Може да се опазиш, докато си в някаква позиция. Не, рано или късно. Не, не ме разбирай. Той е рангел, не си сещаш, че не ме може да кажа. Аз имам много здрава психика, ама не ми се влиза в такива филми. Искам да кажа, аз не съм от хората, които се страхуват или притесняват. Не, не става първо за това. Но искам да знам, че има, не съм ощерил хора, не съм ги излагал. Тук нагоре не се проща. В смисъл, може да го забавиш в година. Естествено, да казвам. Не сещаш, че не няма да бъде. Обаче, това сега сгадам. Естествено. Да съм... То това е по-важното. Това не е скъп момент, защото ли обче ходи с тема. На 30. Обаче, за какво ми е? Нали, сега сгадам къде мога да капа да взема нещо от брат. Си вземаш нещата. Като... Той вече няма се мъчи, като е. Да? И аз ще се мъчи да... Точно така. И от тази гледна точка, нали, аз не съм забравил, аз не съм някакъв дето. Естествено. Защото те си мислят, това вече е чао, така да гадате. Ама най-добре е да изчакаш, докато мога да се качиш обратно. Абсолютно си правил. Прагматизма значи... е да се... Аз, значи, ти ще имаш на сряда документ от фирмата, че ти е 150 евро. Добре, да го подправя една разписка, да не е... Абе, разписка или както сте му нарече? Декларация... Някаква... Виста, ти това ако тръгнеш в юридически път, знаеш, че си бал майката, нали? Да, но въпросът е да имаме нещо, което... Което ти, като, ти, като ти дам неща, да ти ще ми я върнеш. Това ще е скъсано. Не, те, от фирмата ти ти върне, то ясно, че ще върне. А тя тази фирма че... си е легитимна, тя е собственика. Ясно, но това няма релация към има. Това ще ти се получи, какво ти да била с тази разписка, няма нищо. Вижте, приоритетът мога да ти кажа, ти си помимо. Да, да, ма... Което аз съм те дал, па трябва да ми го говориш до 20 дена, което ние може да си имаш всеки зили да ще. Аз парите ще ги правя и кога ще се дамеш това? И още четвъртото на сутрин, защото ти е много зор в момента, търчи си задача всеки три. Значи парите в рамките на настоящата сега, до петък значи, ще имаш парите. Петъка се виждаме пак тук и... До петъка ще имаш парите, аз си вземам разписката, ти си вземаш 150 евро. Добре, значи... Парите 50 ще ги да насъщи евро. Нали така? Да. Той е 150 кеш при тебе, 50 шопиона на стан. Там, от които аз ще взема разлика, за която че е 14 или нещо подобно. Да. Okay. Значи аз с този ще се разбера, той е човек нали? В смисъл, тотала ми е 600 и всичко с прехвърляне и да. С всичко друго. Добре. Което те уверявам, че е на много добър смисъл. Не ти говоря, защото аз не бях взел, за да я пусна на 850. Mm-hmm. И той, мисълта ми беше, аз говорих с няколко човека и накрая се спрях на този, аз ти казах и преди, на Владо Александров, който не ти говори на новоизгряло решение. Да, обаче направи страшен кинт и прави два завода за муниции в България. В момента почти съм готов. Владо, като го чухме, ще излезе Армако. И той купи за 3 милиона тази сграда, Божилов му я продаде, аз покрай това се запознах. Продадох може един апартамент за 420 000 евро, човек е точен на секунда. В смисъл, даде това, който се работи. Какво викаш му продаде? Моля? Какво викаш му продаде за? Едната сграда за 3 милиона евро от Магнолия 3, тето Сергей Станишев беше капарирал един апартамент. Ага, да. Аз съм ти разказал. Ти си ми разказал, и... да. И с Владо говорих и вика, дал съм 1 700 000 евро за Созопова една къща. Вика, на баку майката на нашото Черномор. И вика, не знаеш колко хубаво съм я направил, обаче, вика, нашето море няма нищо общо с гръцкото верно, нали? Да. Го заведох с жена му там, гледаха, хареса, всичко бяхме си договорили и накрая вика, жена, като за Гърция, сега да ходим и прекъснаха и се отказа 10 дена преди това, защото аз не съм тук да търся двама-трима купувачи. Нали, бях говорил с няколко души приятели, не съм говорил да я отпускам на пазара. Значи аз след тази къща я наснимам и я вкарам в смета, сега пазара тръгва септември месец, септември-октомври ще се продаде. Може да не се продаде за 750, ама за 750-80 ще продаде веднага. Иначе може да се пусне на 900 и да се чака, примерно, но това е все пак пазар, нали? Не знаеш кога точно може да се шик. Да. И както и да е, значи единственото, което ще помогна да имаш предвид, защото аз имам
много енергия и много импровизаторски влияче. Може се убеден, че аз мога да се свърши неформално такива работи. Да вършиме неща заедно, защото то не е много хора, с които може да се работи. Обидема не стават. Аз тем време вече не стават, само покоци и юни във време. Това за всеки на посредство мога да пиша тук и да върши с някакви неща. Да, естествено. И плюс това съм го правил целия си живот, съм бил лобист. Цял живот съм бил лобист. Никога не съм работил на бюро или някъде като наемник, никога. Да. Винаги съм бил в това. Тоест, имаш неформален такъв човек, който да ти има заплата или друго, а на който да му възлагаш. Как бе, просто ти си имаш, имаш и образованието, и опита, и биографията. И езикова култура. И езикова култура. И плюс аз мога да си твърдя на всякъде нещо си, което не мога да се промени. Не се учи ме това, ще ви помогна на това, ще никой не мога да успори. Обаче пък от друга страна не мога да ми постане кой директно, но може съм си говорил някакви неща, но тази е моя. Което се оценява, защото не мога да дам някой филон кишето, който е изпълнител. Защото изпълнител си изпълнител. Значи това чака, че му дадеш почитал предание. Точно, да. Не иска да носи риск. Няма въображение. Даваш параметри, ти му кажеш, че това и това да се свърши. Да. Мене ме няма, ако стане много, обаче ти мине, че трябва да постигнеш това, това и това. Дали, режим и това, това си поемаш, вършиш си нещата, взимаш си това. Което не е малък плюс, а на мен това ми трябва, защото нямам време по цял ден да бачка някъде с това дете и с другите неща, които си имам, обаче когато се налага, да. Не мога за нула време да направя 5-6 овалки по Европа или навънка. Mm-hmm. И да свърши неща, които много хора не могат да ги помислят как да ги сглобат. Приятел, аз съм отворен да работя заедно по всякакви теми. Ако аз се сетне нещо, което от моя момент да дойде като проект или идея, естествено, че ще проявя инициатива и ще се отнаря да го действаме. Ако ти имаш някакви идеи, проекти също... И двете неща, които ти казвам, така че... Примерно за биомасата. Да ги работим, няма какво да... 3 милиона или под, не знам какво е, в който прерогатири, доколко мисля, че до 3 можеш. До 2,5 милиона евро. Сме ние, може да вземем решение. Ама може да бъде на 2 субекта. Управителен съм. Да, ама може да бъде на 2 субекта. 2,5 така. До 5 милиона лева. На единичен кредит. Не, така ми, че ние за нас много един какво е за тебе. Да, да. И то много грамотно. Тук говорим с вещи лица, на собственика, трябва да се оценяваш от импата хора, да бъде реален хозоз, да вълко и хозоз, плюс е тук, така да. Плюс на един оборудване за хозоз. Какво говориш за тези енергиите, които са биомасата? Да, това е единството, което е вървито. Медрито вече е това. Имаме два проекта, ще направим 2,5 лева. Не, може да се договорим на земеделски производител с този в един консорциум или вкарим. Чура. Малко хвана мога толкова бързо да мисля, което си стана, което да ми стана да бъде цяло. Къде че ми трябва да си някаква тъшница да ми даде и какви са. Да. Мисълта ми е това абсолютно бърз пейбек, ако пейбека ти е за 2 години. Даже и да го запазим, аз ти казах тогава, да го запазим, пак има смисъл да върнем обратно кредита. Защо има пейбек за 2 години? И половина. Това има смисъл? Да, това има смисъл, защото е предварителен договор на 460 лева с ДДС на мегават час. В момента си изкупува на 70 лева, конвенционално. Да. Само от биомасите заради замърсяването на околната среда с така на войната на тези животновъдите на пълна цена. Значи тъй като договор от правителни да става, това аз говори с предишно. Може да повече да не мога да чрез това не договори. Или опционално подписваме договора, обаче един насил, като се позволи и това с чест, защото ценното е 20 годишна дълго за изкупване. Практика е малък. Да, да, това е важно. Малък и затова е интересен, защото мога лесно да се финансира. Аз да ти казвам, че ако има даже повече такива проекти с договор с чест, не може да направим и 3-5 проекта. Но ако да намериш такива проекти. Че ако напуснеш по терена, нали, се разбереме, защото само биомаса в момента е конвертируемо за финансиране. Само това. Вятър, свар, забрави, вече от конвенционалните е в темп.
никой не може ти кажа. Аз като имам договор с чест на мен ми обезпечение. Акт. Залагаме от това. Първо си въведяха експлоатация на месец. Да, да, си е действо. Стрелиците веднага са готови да дадат оборудването и да направят там разликата, фактурираме го през британската. Значи, стрелиците на британската, британската тука, всяко вещо лице, това оборудване, нали може да каже чисто. То зависи колко работни часове. Нали, мино, което, нали се сещаш, че ти работиш. Това ще ви направим на колкото трябва. Да, да. За мобилите мога вече ли го фанат, ама за това не може. Тук вече по-друга, няма брояч. То има, не, има, как да не има. Има, обаче аз го купувам с това условие, защото и един се взимат разликата. Това са пък малки проекти, обаче малки, малки цяли, защото тук че 500, 200, 300. Сега, ако караме някой да знам, където може да се знаме, обаче там ще трябва да се шиши да се видя, че да мога да скажа някои неща. Аз не съм го виждал 10 години между мен. Там какъв край трябва за това? Той е малък, обаче трябва гръб. Без гръб не може. Ага. Искам да кажа ясно, нали, Георг Цветански, много протекции или не, на 90% съм сигурен, че е не. Според мен не. Аз така мисля, но само казвам, защото за хакийски скали Краси Гергов излезе, но ще участваше през едно множество. И според мен не е по-негов протекция. Ще ще го не жал, че това си е проект, който е много добър. Трябва да се умират всеки ден, да си се копят отгоре и това е. Значи ако може да го направим и с европейско финансиране на глоб, гледаме с централните нацепи за основа за ТДК. Считай, че проектът е много добър. А няма кой да се бъдем с това с умрели горе за вина. Аз съм го направил един път. Даже една картичка имах за той, всеки се стресираше към там. И викаме, дай гробно на стоп. Да. Копаеме, нали, на втори ред, така да. Може и налегал. Нали? Ето това е... Въпреки, че какво се стресира, това е част от живота. И раждането и смъртта. Аз ти казах, че на ден умират 56 души средно в София и толкова бебета се раждат. Малко по-малко се раждат, ама да е с... Добре, значи сега аз с тониш икономики. Той това макис ще се разбере с Елвира и ще имаме час в сряда да се прехвърли имота към екипа с конспектиране на шахта. Да. Значи, този човек носи 50, с тях разплащаме, прехвърлянето и на бекарския хумора. Аз имам една разлика, която е 10-14, не мога точно така, ако нещо друго възникне, нещо се плащаме. И съответно ми издават една бележка за 150. И ние до края на седмицата чистиме 150. И крайният резултат е, че ти за 600 000 евро с прехвърлянето и с всичко взимаш този имот. Да. И опционално, пак казвам, ако решиш да го продаваш, значи ми даваш 60 дена и правиш 150 разлика, от което ще ми даде 10%. Това е 15 раз, ще се почерпиме с... Ако ние тръгваме на това нещо. Само така, че ти гарантирам тази продажа. Няма смисъл да си чеше език. Колко дека е земята? И аз ти казах, дека е половина. Те са идентични двата крайни, средния е един, а другите са по дека. Да. Общо 4200 е общия масив, обаче има там едни общи, което е пъти, които не ги знам колко са. 4200? 4200 общия масив. Значи, едно... Искаш да кажеш един дека? Който един. По-малко ми изглежда. Защото има една част, която е към общите, която е с ползване от три. Т.е. това, което върви пътя по средата, то е само не купи колко квадрата. Там, където са паркингите. Да, сигурно има 300-400 общо. Не знам колко. Това е реално моето место, което е 7-800 квадрата. Нещо такова. Да, към 800, но ти имаш части от другото, което е общо. Да. Т.е. погледната сумарно и следва на около един. А реално твоята къща вътре в рамките на твоето ограда, колко декари половина. Моята къща е чисти декари половина, защото аз тогава правих всички съм направил, цепил съм, нали, при мен. Тоест моята е, може би, 2-300 фона. А тук при руснаците колко?
Значи той е декар и половина, обаче от тях сигурно има, има 100, 200, не, не са 200, 100 или 200, не знам дали има, което е, пар, а, не, не паркинга, пътя, паркинга да. Към тях. То тоест, едно където, и, където и е живия чиста, плет, а, там не, в смисъл да. Паркингите са в да. Местото. Да, да, разбрах. Само самият път, който е. Да. Но при тая трябва да се повече, той е декар, значи колко да е този път, той да е 5 метра широк на фронт. Значи 100 да е, значи 900 трябва да има според мен. Да, чисто. А тук е, другите ще, са общи. А тук при това ще е 1,4. Примерно, да. Да, добре, просто се опитам да се ориентирам толкова. Знам, че мото може и доста по-високо от 750 да се даде на мотиво. Аз тебе не те навивам на нищото, защото ти не имаш мото на лица, която е много изгодно. Говорим си, ако аз съм ги строил трите къщи на времето, тебе малко те понаебаха, че ти избиха на стилки на подземе, на тъща такова, на външни, значи ти ти си се наботал с 200 000 евро излишни. Ако по моето мнение искаш, защото си строител. Може и повече си. Аз си го излишни, защото другите не си. Но как ти иде, май, аз ще оправя. Ти като почнеш да пиеш, тогава ще се. Вече аз съм изключил. И има ли колко ваше? Колега, добре, значи аз Тони ли ще движи? Тони е шофьор. Добре, вие се разбирате. Шофьора ще даде ли? С киндите, ама Тони ще бъде. Плюс разписките, Тони ще го докарам да върне. Този Мак ли си ще бъде? Маки ще даде като Тони. Той знае английски. Той знае английски и си е гръцки адвокат. Мисълта ми е, че Тони какво е там. Тони ще бъде гръцки. Не забравяй, че аз съм с немски, руски, английски говоря, ама говорим. Да, Тони говори английски, Макс говори английски и гръцки, и той си грък. Това ще даде моето момче. Добре, мисълта ми е някакви въпроси, ако възмисля, нали? Но той Тони ще се отправи. Някакви въпроси би трябвало. Добре. Каквото има заедно, ще го уточните. Добре, всички на рецепта. Като се върнеш, се виждам да направим другите неща. Веднага и, и по проектите, каквото е тия неща, дава да ги мислим, в смисъл и за бизнесите. Той ще дойде с документите, защото ние ще имаме. Само извика Янис. В сряда ние ще имаме. Няма да успеем. Значи четвъртък, ако трябваше да бъде четвъртък. Четвъртък, когато кажеш. Само Янис. Аз да кажа, въпрос е. Еми, не ще остане колкото трябва. Да. Съм на линия с няма. И той ще дойде с документите, на готов договора. Еми, да мина през късен дъжд. Еми, да се свърши това, ако искаш. Добре. Или да трябваше. Може в. Това човек ще го оставиш и там там още ден. Той не си там на почивка цялата си. Трябва да го викам да му покажа моята къща. На кой? На Тони? Да. Защото ме пита един път човек, викам да, да видиш. Той е любопитен да видиш. Обял риба и ми да вляза в това. Няма да се да му покажа. Да, да, казах да любопитен всичко. Може да искаш, но може да видим това да шеф. Да, да се скепи малко, ще ми заведа. Малко да обрък. Ти се занимава, разбира се. Аз бил имал хиляда начин. Гърци поне ден да оставам. По телефона се опитвам да оправя всичко, защото е много готва. Добре, айде, разбрах се. Извънка и по всяко време, аз съм на телефона. Добре.